Помните ли, когато Делян Пеевски показа снимка на приближен до президента Румен Радев пред медиите в парламента? Нека си припомним. Колеги, оставям ви го след това да си го снимате. Това лице Александър Нейчев. Това е човека, който всеки ден е в парламента от името на мистер Кеш Радев. Ето го човека. Това е другия касиер, който е тайният касиер, освен Копринков, който събира рушветите на мистер Кеш Радев. Сега обаче отиваме малко по-напред във времето и тук вече става интересно. Търсехме кандидат за президент. По това време аз бях току-що избран председател. Бяхме в много затруднено положение. И май бяхме стигнали до ситуация, знаете, когато няма подходящ кандидат, да се кандидатира председателя. Има така практика в БСП, да го кажем. И един от моите служители един ден дойде и каза, искаше да погледнеш едно CV. Много хора бяха ангажирани в този процес, да говорим с хора, да търсим. И ми остави CV-то на Радев, естествено аз го пренебрегнах. Разговора с този служител. Но след един-два дни ми попадна в погледа на бюрото и го прочетох и ми хареса много. Чудя се само, кой ли е този служител, който е дал CV-то на Радев в ръцете на Нинова. Вие можете ли да предположите кой е? Каква е ролята на руските служби в налагането и на Румен Радев като кандидат за президент? Е станал по заобиколен начин. Хитро, умно. Но ето, аз ви казвам... Човекът, който ви е подпъхнал CV-то? Административен служител на опозита, Александър Нейчев. Но знае ли човек? Кой? Дали ми се причува или Корнелия Нинова каза... Административен служител на опозита, Александър Нейчев. Александър Нейчев. Думите на Пеевски по-късно биват официално потвърдени, когато Горица Кожарева, бивш началник на кабинета на президента, е подала сигнал за оказван натиск от държавния глава чрез Александър Нейчев.